Там горе почне да се муши. Тук така виждате се лицето от това. Къде ми се вижда лицето? Тук. Няма проблем. Малко назад, как ще се даваш. Така. Да изтърпи го нагоре се. Снимай тук. Да. И тук малко това. Чакай сега. Чакай, да дам ли такова? Не, да. Чакай сега така. Ето нещо. Махни ги. Не, гледай ги. Показвай ги. Да, бе, ето. Това е. Чакай да покажем двата мотора. Затвори го се. Стоп. Стопира ли го? Не. Ама ти обратно.